От древни времена природата ни е дарила с безкрайни дарове. В Хуан Ди Нейцзин концепцията за хомологията на медицината и храната предполага, че храната не само подхранва тялото, но и балансира инь и ян, предотвратявайки заболявания. Китайският национален медицински майстор и консултант по глобално здравеопазване на Вейда, професор Цян Дайнин, съчетава години клиничен опит с принципите на своя метод за тонизиране на бъбреците и активиране на кръвта, представяйки ни революционен здравословен избор – паста Цинфан. Логът, известен като рубинът на плодовете, укрепва далака, стимулира апетита, регулира липидите в кръвта и намалява възпалението. Целината, почитана като краля на зеленчуците, понижава кръвното налягане, намалява пикочната киселина и насърчава метаболитния баланс. Годжи бери, празнувани като тайната на младостта от природата, подхранват черния дроб и бъбреците, подобряват зрението, борят се с стареенето и насърчават кръвообращението. Натурални съставки, умело смесени. Автентичен подбор, традиционно варени. С гладък вкус и богат аромат, пастата Цинфэнг предлага първокласно решение, което комбинира регулиране, подхранване и превенция. Независимо дали сте уморени от работа до късно, чувствате дискомфорт след обилно хранене, изпитвате болки в ставите или се сблъсквате с тихото начало на суп здраве, пастата Цинфэнг е вашият грижовен здравен спътник. Баланс на тялото и ума, възстановяване на жизнеността и наслада от всеки ценен момент от живота. Пастата Цинфэнг. Изборът на природата. Вашият здравен спътник.